tunceai cremăriță, crei tunceai cremăriță, crei călechi. Казвате почваме. Почва ли? Почва от долу отгоре, чисто на улицата. Никой няма да дойде. Няма никой да я знае. Няма да дойде да погледна. Благословен Бог наши дани ни присни во веке веков. Амин. Бог Господ е висен нам благословен гради во име Господне. Бог Господ е висен нам благословен гради во име Господне. Благословен гради се нам, благословен гради во име Господне. Благословен се Христе Боже наш, Еже премудрило се явле, не спославе Духа Святаго, и теми оловле селеною, человеко любче, слава Тебе, Святи Боже. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресвои во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, помилуй, помилуй нас. Всем. И Духу Твоему, Господи, моя светлина и мое спасение, от кого ще се обоят? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се оплаша? Премъдрост. Из посланието на святия апостол Павла до евреите. Чтение. Да, внимаваме. Братя, като свещарни и тъй освещаваники, всички се от едного. Затова той си не срамува да се нарече братя, думайки. Си възвестя името ти на братята си. Посред църква ще те възвестея. И пак ето мене ми и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, та чрез смъртта да поразило на глоба, у когото е властта на смъртта, сереч дявола, и да избави ние, които страх пред смъртта, пред целия живот бяха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема. Защото длъжен да приличи на всичко на страхите, за да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа. Тая вода отчислителното действие на свърхъестествената Божествена Света Троица на Господа да се помоли. Господи, помилуй! Тая вода лично задучите телата и прогонваща всякаква съправителна сатанинска дяволска сила на Господа да се помоли. Господи, помилуй! Защото на Тебе подлага всяка слава, чест и поклонение на Отца, Сина и Святия Дух, сега и всяко вечно векове. Той има имен ден, веселин, веселин, веселин за здраве, щастие, успех. Александър, нали? Александър, твоето име? Колю ли? Никола? Петър. Янка. Джеко. Валя или Валентина? Валя. Никола, Драган, Черников, Илия, Николинка. Почто те ми каза, че ме намирал в архивите. Валя. Да, Домка.
Жизнь Елинка, Транда, Мариан, Мария. Някой... Янка Домича, дайте, нали мъжичица. Други? Твоя как беше? Георги. Георги ли? Или Гошо? Георги. Коя е Емилия? Гошо. Емилия Чукане. Няма. Още се моли за здравето. А, Черлип, казахме ли? Черлип, още се моли за здравето. Нищо. Още се моли за здравето и спасението на нашия български народ. И мир в целия свят. На Господа се помолям. Господи помилуй. Победи православному българскому народу. На зло противния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителство. Молитва лета, на многое-многое лето, айде да въпроси. Сега кой ти ма да дава, сега се дава на попа. Ей, очи! Това да кажа малко. Очи, где си иска? Крешка няма. Где си иска? Много лошо си. Предварите му, очи, това е крухи. И още начало. Мафия! Мафия! Почвам да скандираме. Има малко радост. Вижте, че няма градус. Нали? Ще има то след малко. Добре, минавайте да въпроси. После. На многое-многое лето. Многое Понеже някой днеска празнува Свети Валентин, може и целувки. Това не е наш празник. Аз знам. Сърчица. Живи и здрави. Айде, веш. Няма кой целуни попа, бе. Няма кой. Айде, бай, Марин. Жив и здрав. Как си ще умра? Здрав. То нали имаш една приказка, подали на владиката нещо, попа мислял, че за него. Обаче не, той на дядо владика. После подали на попа, но владиката мислял, че пак за него. А, така. И тогава попа казал, ко ти за попа и владиката не може да го вземи. Амин. Саш, кога бе? Ай, мина. Това много градо. Нещо, аз си беше такова. Няма се вижда хубаво там. Няма се вижда хубаво. Не, не, първо се зарязва и тъй се полива. А, така, първо зарязва. И нещо, айде, нещо. Да, ей се. А, така. Не ме издава да си, кей, няма да се оставаш. И тази година, ай, тази година да слуша зарязването. А, така. Наличен ден, Трифонов ден. А, така. Иди двика, иди двика. Отрежите, разбира се, няма гости. Хайде бе, който може, режете бе. И че му и разбира, бе, гледай какво прави. Чакай малко. Чакай само да му... Дъното е. Малко да му сложим едно в шуката. Много голям геврек. Ой, лозе, А, така. Да има нещо на... А, така. Съза бял. А ти дали с бяло си? И бяло. Розате, като да се... Браво, бачо. Като да се... Веско, ти гости малко за по-нататък, като ти ги тя ще го лежи цялото. Кама се е падал? А той на линия, началник, гости зарязва и се на такова и запалива се. Нали началник? Ай, не, такова е. Ара, не, трябва да полива. А, така. И то от дъното. То няма да рето и грозди. А сега полейте. Ето ви кавачето, колкото капки от тази паклица, толкова гроздата има на лозата. А, така. Ай, да бъде да даде. Дяло Господи. А, на здраве, тя Боже. Я поле... Здраве на всички лозари. А, така. Любов, щастие и късмет. И късмет. А, така. А, той не е важно. Живи, здраве да си. Здраве са полей сега. Най-вече, а, на здраве. Полей отвътре. Я да видим какво сме направили ние миналата година. На здраве и добро на всичко. Дай Боже. И бъдам прости, бай Гаврил, дед викаше на здраве на вас да пия аз. А, те. Поред. Било той перфектно, няма пърка да късмет от него. Дай Боже. Да, си. Жив и здрав. Хвалай. Опа. Зима ли бе? Да. Я да го и да коскам направо. Пешкото ли?
Пишкото? Много благодаря, ама с няма както. Няма бройте за хлеб. За хлеб такъв. Почитател. Сашко, пускай музиката! Айде! После като спре колата. Заповядай. Е, да, обаче я глътна от той, може ли ще взима елеша той? Добре. Ето ще има. Ви си? Благодаря, Валя, живо и здраво. Живо и здраво. И ти всички, и всички, които те обичат. Чули? И ти всички, които те обичат да си живи и здрави. Да, да. Да, всички да са живи и здрави. Чоколя за пиаре. Ари бе! Аз сега бе, чай да го глътна бе. Аз ще паля печката. Трябва да изпия тогава. Ама здраве, Сашко! Здраве! А, така! Здраве, Гирге! Е, Сашко, колко си с Гирзо? Ви от женския пазар ги купите тези дръжовки. Там, бе. От Гирзите. Дай малко ток там от тези. Дайте! Дайте! Не, сега пак ще зарежа ток. Да, сега ми го сега. Тя малко сега, Байгене. Скузди го, включва! Така, не ще измин, че... А, не знае да си ги ги. Кручаво, мама ми си стана, кручаво, мама си стана, кручаво, мама ми се жене. Thank you.
veselje stara nota, pesen da se peva i čako sutrita. Thank you.